Деца, поканете го вкъщи. На топличко. Калина, кажи ми, дядо Коледа. Кажете как се казвате, ей! Как се казваш, момченце? Виктор, кой си ти? Виктор Десхаджев. На колко си годинки? На 7. На 7, а ти момиченце, как се казваш? Вече знам кой е това. Дядо. Колко си годинки, кажи? Не вярно. Видяхте го. Помогни да дадеш машината. Не, отпред, Виктор, я. Чакай да му помогнем. Ти тетички знаеш ли, момиченце? Много съм стар. Дядо Коледа. Сега на стълбите трябва да му помагаме. Трябва да му помагаме на стълбите. Деца, щом не вярвате тогава да връщаме подаръците. Да връщаме подаръците. Друга къща. Да го поканим ли? Дядо, кажете, дядо Коледа, заповядайте, дядо Коледа. Оле, мале. Внимавай, дядо Коледа, да не паднеш, че са ми заледени стълбите. Дядо Коледа, може някакви по-малки подаръци до година. Някакви дребни. Плюс това те не вярват в дядо Коледа, значи няма да има подаръци. Вярвате ли в дядо Коледа? Ако искате през другата врата, айде през другата, през половата. През другата снежни планини. Красината. Съседите ги оставят. Тежки подаръци. Я да чукаме на футбол. Много съм устарял. Къде да ходя? Има ли деца? Някъде да седна. Ще го поканите ли вътре? Да слизам ли? Влизам направо вътре. Остави си жената тук, хайде. Да Дай ми останете. си чувал. Дайте. Хайде, дай ми си чувала. Ние ще ти помогнем с кашонката. Да, ще вземат се. О, ужас. Слънцето ти е. Когато влетиш, дай. Това е мой подарък. Дай да видя. Чакайте, той дядо Коледа сега ще си почини и ще го попита нещо. Чакай да ида сега. Виктор? Виктор ли Чакай, пише? се дотига очилата. О, Нищо чакай. не виждам. Дядо Коледа, дай да ги забършиме малко. Само се спечели на тя, той е много бързо да летя с тази шина. Той е, да. Бързо да дойде. Добре, че е зима, иначе ще има мушички между зъбите. Ето тук пише. Няма да ида кофе. Това не пише за Виктор. Деца, пише Виктор. Ти искаш да въкаш? Аз не видя, тази баба може да види. О, Виктор пише. Кой е Виктор? Аз? Коля пише Гинко. Не, Виктор. Някой пратил, дядо Гинко майче го е За занесъл Виктор, там дядо за Гинко. Виктор. За дядо Коледа от Гинко. Да, Я да ида дядо. сега. Я кажи ти, момченце, пестичка или стихотворение на дядо Коледа, дето пристига от високите снежни планини. Джингъл бел. Всъщност, къде е тази, защото
Как не може да е? Коладе, ладе, коладе, ладе, мой коледо, родило се Боже чедо, коладе, ладе, кажи бабу как дома ни на нас весело да стане, коладе, ладе. Ти ходиш ли на училище? В детската градина, според мен. Не, верно. Детската градина. Кой клас си? Първи? А знаеш ли вече да смяташ и да пишеш? Да. Доколко може да броиш? Стигнахме до 10. До 10. Сме стигнали. Ама ти можеш повече, нали? Да. До колко? 100. До 1000. За 1 милион. Не, кога? Добре. И сега не знам вече какво правя. Я да го видя това. Голямо това момченце пораснало. Дали да му дам подарък? Ти слушаш ли тези годинката? Обядваш ли? Вечераш ли? Кажи, какво яде днеска? Днеска ядо. Боб! Ето това. Там. О, Там. хубава маса. Пуйка. Да. Браво. Айде тогава, момченце, заповядай, голямо да пораснеш. Добре. Да слушкаш. Сега ще го отворя. Помощника, не, давай. Да, чакай да видим сега. Тя му гинко да беше, да. Това е от дядо Гинко. Това е за Вики от София. Мама и тати. Това е за Вики от София пише. Това е за Калина. Чакай. Я, Калина. Ето това голямото е за нея. За Калина. Тя сега ще каже едно голямо стихотворение, ще каже. Кажи едно Тате, дай ми стихотворение ножица. или пестичка. Що? Тихо, Вики. Мамо, страхотна шиничка, вчера на мен подари. Мога да ида самичка на парзалка дори. Мога да ида в полето, дет звънчетата звънят. Нищо, че щипано следени пръстистата. Браво. Айде, Калина ще добре. може голям подарък. Да, там. Яко! Мамо, виж! Той го е получил. Браво. Дай сега, този подарък е. Този подарък е от За кой е? Вики от София. Ето И ме! от София. Айде. А това е Чакайте. за Калина. Баба и дядо. Баба и дядо. На Много гадско. Калинка от баба и дядо. Ай, Айде да се а яде. тук Вики, Калина от баба и от дядо. Вики, Калина. Вики като представител, той ще го разговори. Айде. О, ма то още тук Айде, Тома, извърши. И тук има разговора. върките. Така, ето за Калина от Пловдивския дядо Коля. За Калина от Пловдивския дядо Коля. Калина, виж! Вики от Пловдивския дядо Коля. Айде, Слави. Да видим сега. Подарък ще ви изпрати, каже. Не мога да ми си. Давай, наре. Това е на Калина от Войчо Данчо, пратил там на дядо Коледа. Айде, Калинка. На Калинка? Да. Това на Вики от Войчо Данчо. Подарък си, браво. Виктор, къде е Ето Хаджи? ме! Гледай. Супер! И той знае дядо Коледа какво да понася. Това е на Вики от Пловдив. На Виктор, къде е Пловдив? Вики. Гледай. Малко да забавим темпото. Дядо Коледа и Вики. Да излязеш колата. Айде сега да видим тук дядо Коледа какво е написал. Калина, от Плевенския дядо Коледа. Калинка, заповядай. Калина. Ето и това на Калина от Плевенския дядо Коледа. Я да видим сега. Много стар. Много призмори. На Калина от мама и тати. На Калина и от мама и от тате.
Скопи. Виктор Скопи си е Коли. дядо Коледа. Айде сега. Тебе, Каски си е. Кой е това? Та е за Вики. Та е за Вики от Хасково. Ай, за Виктор. От Хасковския дядо Коледа, пък Таня Калина. Айде, момиче. Дядо Коледа, за войчето няма ли нещо? За войчето има война. Ето, сега ще видим. Нещо дет се ликува. От Снежанка. Една Снежанка няма ли? Свободна. Няма да губи. Снете го! Айде Всеки го си така. дава Коля. Така. Гледайте да сам. Айде сега, деца. Браво. Кажете зеленце. Браво! Това е за тебе, а това червеното е за Калинка. А това е за майката на Виктор и на Калинка. Викайте майка ли? Мамо! Милоша. За мен ли? Айде, изпее една песничка още. Дядо Коледа не спал. Няма тук да се Айде да ме студия. снимаш. Там ще снимайте. Моя блокира. На снимки. А на снимки ли вече?